Дами и господа, изключително съм щастлива за това, че кликате именно на това видео. Днес ще коментираме епизод от едно от Ергена. Има много неща, които можем да научим за нашата самооценка, как да се държим, какви очаквания да имаме за любовта, защо някои очаквания за връзките, за любовта и за това как се случват нещата са тотално инфантилни. И ние можем да научим всичко това от това предаване, защото там има определени типажи, които буквално припокриват доста от реалността, каквато е. Бих искала да ви приветствам, да се абонирате за канала. Това е страшно невероятна подкрепа, защото започвам да качвам все по-редовно и това само би могло да ме мотивира. Натиснете един лайк бутон и също така коментирайте вашето мнение. С какво сте съгласни, с какво не сте съгласни и евентуално какво съм пропуснала да кажа, за да можем да го цитирам в следващите видеа. С тези спагети, всъщност, ако просто беше занесла спагетите и беше казала: ето, хъпни си, бих искала, нали, да нахраня мъж като теб, снимаме от много часове, ти снимаш, толкова е напрегнат първи епизод, заповядай, нося ти специално да си хапнеш, можеше да направи отлично впечатление, но това веднага с целувката, за съжаление, ми говори за неправилно отработване на тези травми, каквито са свързани с родителите. И това самия факт, че след това държеше се пак да го целуне и го целуна, някакси много е отрас всичко. Не знам какво вие мислите за толкова мащабна татуираност по тялото, но за съжаление са правени проучвания как мъжете виждат тези неща, какви всъщност са реакциите, възприятията на мъжете и традиционно мъже като Алек не харесват такъв тип жени, които са толкова силно татуирани. Правени са проучвания, когато жени си слагат временни постоянни татуировки и отиват на плаж и мъжете много по-често ги приближават, ги заговарят, защото им се струва, че те са много по-лесни за секс, много по-бързо ще получат секс с тях, докато когато махнат тези временни татуировки, същите жени мъжете не ги заговарят, когато са на плаж, така че можете сами да си правите изводи. Аз не бих искала, нали, да казвам какво е моето отношение, защото има страхотни жени, нали, които са с татуировки, но за съжаление те самите са ми споделяли, че мъжете много повече ги сексуализират, мъжете много по-бързо искат да преминават нататък, да осъществяват различни сексуални фантазии, само защото виждат тези татуировки като жената, която ги има като извор на някакви перверзни сексуални фантазии и са ми разказвали и неща, които мъжете са им казвали само заради тези татуировки, които ме карат да вярвам, че тези стереотипи, които мъжете носят от векове за татуировките и ние хората като цяло, може би са верни. На първо четене Габриела най-много ми харесва. Тя е просто тоталната ми фаворитка, номер едно. Харесва ми как изглежда, харесва ми как се държи, харесва ми колко е целеустремена. Дори с подаръка, който подари, си личи, че това е практичен човек. Харесва ми, че, нали, решава малко да остави връзката с сестра си на втори план, но това е водено от силно желание, за разлика от другия пример, който имаме, който е водене от страх. Нейното е от желание, т.е. аз знам, аз искам, сега на момента така го усещам, това е моето вътрешно желание. Харесва ми всичко в нея, дори когато ги дават на общ план, на мен ми харесва да я гледам нея, харесва ми стойката и харесва ми изражението и харесват ми отговорите ми. Като цяло, за мен, със сигурност мога да кажа, че тя ще стигне много напред в финала. Със сигурност я виждам в топ 3. Опа. Не. Тихо, Сири. Сашо каза, че иска жена, която си обича живота. Ето, тя си обича живота, т.е. претърпяла е през някаква такава криза, която е накарала да изостави най-голямата си мечта да стане олимпийски шампион, но въпреки всичко тя живее тук и сега. Тоест, тя има реалните шансове, не само заради това, което е тя самата, но и като цяло да... Със сигурност ще видим в топ 3. Мога да се обзаложа. Да, точно, още повече за една актриса така да се случи. Аз съм Тея, много ми е приятно. Чуда се вече какви глупости да говоря. Страхотно. Тея, това момиче... Няма значение какво мислиш, му вика. Ела за лудопарти, ела за тройка.
Това е една жена по такъв начин да подхожда, нали, с изявяване на своята сексуалност, на това колко е сексуална, колко е луда. Това изобщо не е добър подход. В смисъл, буквално, то е ясно. Много ми хареса как Саша нареди: аз с такъв тип жени никога не съм общувала. Защото то буквално за неговия свят със сигурност подобен тип жени, такива леки, разпуснати, то даже е направо изпуснати. Първо като гледам, че актриса, си викам: ма каква актриса, да не от филмите за възрастни актриса. Нали? Това е просто тея типаж, който се води от някакво трето мнение. За жалост няма мнение за себе си. Сигурно така веднага трябва да се закачи към някой друг, за да знае към кое мнение да се води. За жалост, със сигурност продукцията е взела за сира. Това е буквално типа човек, който прави сеир. Много тепърва ще коментираме тези психологически тънки моменти и какво ние можем да научим от тях, но със сигурност ние жените не бива да подхождаме с такива вулгарни сексуални шеги, когато за първи път виждаме някой мъж, защото след това буквално той ни слага в една категория чисто секс и това е. Няма как този мъж да те погледне на сериозно. Вика да пинеме, да се отпуснем, значи мен ми изглеждаше вече пияна, тя като по-нататък говореше с него на пейката, като ги гръсеше тия неща за тройката, вече изглеждаше тотално на череща. Но самия факт, че тя има нужда да се напие, за да се отпусне, това означава, че докато диджейства или там този нощен живот, който води, това е личност, която силно се пристрастява към всякакви субстанции, най-вероятно. Тя има нужда от тях, за да се валидира, има нужда от тях, за да се чувства добре, което със сигурност е типаж много далече от този налек. Различни вселени са. Васка изключително много ми хареса. Също веднага мога да кажа, че ще е в топ 3. То дори не е трудно да се види с арсенала, който имаме на лице. Харесва ми на външен вид, харесва ми поведението и харесва ми начина, по който говори. Е така, супер на пръв поглед, доста приятно изненадана. Със сигурност я виждам в топ 3. Между другото, забелязвате ли как снимките, които й показват Инстаграм и самата тя на видео, колко огромна разлика има. В смисъл, буквално всичките снимки са фотошоп. Не че нещо, просто аз лично не бих залагала толкова много на външния си вид, ако имам толкова много социални атрибути, както нея. Значи тя знае 5 езика. Със сигурност, щом баща ѝ е евреин, значи произхожда от заможно, практично, може би бизнес семейство. Тоест тя има едни други социални атрибути, възпитание и така нататък, на които може да заложи. Но тя е избрала тотално различната посока, да заложи на външния си вид. Не споменава какво работи, с какво се занимава, освен че е модел, а това да си модел е доста обширно, доста така едно размито понятие с... не можем, нали, границата е много тънка между това да си модел и между това да се занимаваш с, как да го кажем, без да искам да я набеждавам в нещо, но да кажем с някакви услуги, които са не точно, нали, кодифицирани, официализирани услуги. Нали. Ако ме разбирате какво искам да кажа, границата е много тънка, особено когато нали, изглеждаш по такъв начин и имаш силни изменения. Тя дори изглежда да има нали, младо момичето, но изглежда все едно има ботокс. Тъй като я погледнеш отстрани този бейби ботокс, който не знам защо някои жени решават да си го сложат преди 35. Аз лично никога не бих се замислила да си слагам игли, нали, в лицето преди 35. Със сигурност не съм против това нещо, но вече след като действително се налага, плюс освен ботокс вече има много различни варианти, но това се мисли и се налага да се мисли след една определена възраст. Много против съм този ботокс, който се слага, когато си толкова млад, а нейното лице изглежда да има страшно много ботокс, страшно много силикон, страшно много устни. Това са все едни такива интервенции, които са сложени по такъв начин, където, пак ще го кажа, те отдалечават от всичко благородно. Те отдалечават от факта, че ти знаеш 5 езика. Те отдалечават от факта, че ти си учила психология. Те отдалечават те под интелектуалното, което можеш да покажеш на света. Тоест тя има много повече потенциал за мен това момиче, отколкото се показва. Някакси твърде много се концентрирала върху външния си вид, а и с това
направо можем да закриваме предаването и нали, да си ходим. Чакай малко, че не си видяла ситуацията, не си видял той какво харесва. На мен той ми изглежда тотално типа човек, който изглежда харесва естествени жени. Харесва натурални жени, които дори да имат някакви подобрения, примерно тази Габриела, която в кинята, нали, също може би има филъри и така нататък, но не изглежда вулгарно, не изглежда по някакъв начин да е отдалечило от истинската и всъщност, напротив, изглежда си супер. Така че това е разликата, за която говоря. Тази тънка граница между чувството за мярка. Както по начина, по който изглеждаме, така и по начина, по който се държим, защото Шермин твърде много се превзема. Значи, аз също обичам жени, които така се превземат. Аз също съм от тях. В смисъл, буквално, не казвам, че това е нещо лошо, но когато го правиш твърде много, не е добре, не изглежда красиво. Тоест, тя трябваше да заложи повече на интелектуалния си образ. И това говоря като цяло в живо. По подаръка, който направи по всичко, се личи, че това е нали, практична жена, все пак ако е наполовина еврейка, въпреки че те при евреите се счита, че са евреи, само ако майката е еврейка, т.е. тя не е еврейка. Но все пак баща е, т.е. тя има този дух на практичност, на реалистично мислене, на прогресивност, така да го кажем, към живота, пробивност, което е доста важно. Да, ще видим. Интересен образ. Дори ми изглежда точно такава готова да мачка всичко по пътя си, само за да постигне целите си, заради начина, по който каза на Тея за това, че се изцепила. Смисъл, наистина се изцепя, но можеше, ако наистина е показа нея, да й го каже на саме, вижте, така не се говори, нали? Смисъл, ако искаш действително да имаш и добър имидж в реалитито, нали, можеш по някакъв друг начин да ги правиш майтапите и така нататък. Самия начин, по който ги говори нещата, изглежда, че не и пука особено за чувствата на хората. Дами и господа, няма как да коментирам всичко, защото планирам да правя по-чести коментари, но пък по-кратки, хем за да ви е на вас по-интересно, хем и за да ги правя с по-голяма есенция и с по-голяма значимост за вас. Искам да ви давам полза и да ви бъде полезно за това, че сте изгледали моето видео. Затова се надявам да се видим и за другите анализи. Вижте останалите видеа в моя канал, те са изключително интересни и вярвам, че има какво да си вземете и какво да приложите в живота си, защото са силно практични. Благодаря ви за това, че бяхте в моя канал. Коментирайте видеото, харесайте го, абонирайте се за моя канал. Изключително много ще съм ви благодарна и нека да се видим в коментарите, за да видим какво съм изпуснала да кажа и дали сте съгласни с мен. Чао и до скоро! Муа!